Здравейте хора, аз съм Криско и това е на Майнкрафт приключения епизод 1. Ето тук ни спална на тази горичка. Нека да почваме да събираме ресурси, тъй като сега да почваме. Така, да започваме. О, шит, чакай, че ми се вълна. Така, събираме, да продължаваме да събираме ресурси. Като за сега ни трябват малко дървета. Не повече от... Не клипаш почти 8 минутки. За съжаление 8 минутки ще бъде. Но това вас не ви бърка. Нали знаете, че имаме поредица на Майнкрафт приключения. Ето това е якото. Че имаме поредица на Майнкрафт приключения. И се надявам да намерим някакъв вилидж тук. Защото искам много да оцелявам вилидж. Както да измисля поредицата Майнкрафт приключения, да измислих и... Ще стана. Като за начало ще играем на без зомбита. И виждате, сега тук долу ми харесва за къща. Там продължават някакви планини. Аз сега да тръгна на там малко. Да проверя какво става на там. Искам да проверя, защото може би ще намеря някакъв вилидж. Нали, някакъв вилидж. Тук имаме някакви планини. Ето за какво ще ползваме сега. Там належаме някакъв зимен байом. Но сега да си направим важните инструменти. Като за начални, сега ще имаме да спринтим да убиеме тия кокошки и крави или там. Си... Фунта игра с никакъв лаг, понеже пропъртито ми е лагвало много на мен. И затова така ми е лагил. Нека да побием малко храна. Да побием малко овца. Идва. Къде си? Къде ти е вълното? Ето, мене. Още една вълна. Ай. Али ти ще го отнесеш? Да, че още две крави ще ми стигнат пържолите са. Яде не. По-натам ще идвам да търся и се ги привличам. Ако не, и на това място тук ще живея. Ще ме харесва. Не от старите. Готине. Така искам някакъв вилидж да открия за моркови храна. Тъй точно за вилидж след това трябва. Обаче не откриваме. За съжаление. Да. Може да открием нещо, но... Нищо не откривам. По дяволите му. Се опитвам да открия нещо. Не знам дали продължава това там. Се опитвам да ги правя по 10 минути, защото или нещо не ми стига времето, или все пак аз го направя да доста минути са. Направих го за толкова много минути, но не знам дали ще успеем. Даже питаме, може ли за толкова много минути. Не съм го направил.
Чека някой. Да. Много минути си го направя. Аз кога си искам да се проклипа, Някой те мога да продължи да мене мрънка и след това трябва да го пребием. Нали? Тъй думата. По дяволите не намирам нищо. Ето, тук ще живея. Ми харесва мястото. Тук ще живея. Ето тук. И в една скала тази скала ще се променя на яка ще бъде и всичко окей. Разбирате ли, цъкате ли? 5 минути клипът! Толкова много! Толкова много минути! О, мърза ми така да купая. Ето така ще купая. По дяволите. Така ще купая. Не ми пука. Така ще купая. Някои от тъпите неща. Така ще купая. Като иска, че така да копая. Ще копая. Покуци. Ево бе. И за барото ни място. Това място майки е тук, затваряш тук да ми е и къщата. Да, има храна, пък и видях търтика, пък следващия епизод не знам какво се бава. Наистина направих всичко. Така. Защо? Така. Ще се нуждаем от това. И от приключване на епизода. И 67 минути и нам.